Здравейте! Днес ще обсъдим кое ионизиращо лъчение е опасно и кое не. Ако въобще може да бъде зададен този въпрос. Преди време бях публикувал в YouTube едно видео на тема ионизираща радиация около нас и в нашия дом. Там показах как реагират рентгенометрите, радиометри, включително и една ионизационна камера, собствено производство, ето я. Последната сравнително слабо отчита гама излъчването. Но сега след като разполагаме с източник на алфа лъчение, едно газово чорапче, ето го, ето го, разбрах, че тази камера реагира много активно на поток от алфа лъчи. Да, само един тънък лист хартия може да спре тези алфа лъчи, които всъщност са хилеви ядра. Ето тук съм приготвил една таблица. Сравнителна таблица между видовете лъчи. Ето. Алфа лъчите, за които стана дума току-що, имат много силна ионизираща способност, има заряд 2+, има разстояние на разпространение от 0,4 до 2 см. Проникване почти никакво. Бета лъчите са други ионизиращи лъчи. Те са с по-ниска ионизираща способност. Представляват поток от електрони с заряд минус или поток от позитрони, които са еквивалентни на електрона, но с положителен заряд. Разстояние на разпространение от 5 до 20 см, но при всички положения под 1 метър. Проникване в дълбочина умерено. Гама лъчите и хикс лъчите, те са от близък тип, много си приличат, но все пак се различават. Имат много ниска ионизираща способност, заряд 0, много голямо разстояние на разпространение, проникваща способност много силна. Това каса и хикс лъчите. Значи първите лъчи, гама, това са поток от бързи фотони. Фотона съществува само в движение. Или гама лъчите имат корпускулярен характер. Хикс лъчите, това са рентгеновите лъчи, те имат вълнов характер. Това е общо взето разликата. N лъчите, това е поток от електрони, от неутрони, поток от неутрони. Ионизацията е сравнително ниска. Заряда на този поток е 0, тъй като това са неутрони. Разстоянието на разпространение е много голямо. Проникването е доста силно. Как може да се защитим от различните видове лъчи? Ето, друга табличка съм приготвил. Алфа лъчите, които преследват хиляди ядра, могат да бъдат спрени само с един лист хартия. Бета лъчите, които са електрони или позитрони, от алуминиев лист или от дърво. Гама и хикс лъчите могат да бъдат спряни от слой бетон, метална стена или слой олово. Неутронният поток може да бъде спрян от слой вода, слой бетон, полипропилен, стиропор или полиетилен. За стиропор и полиетилена трудно ще намерите в гражданската литература
да се спомене нещо, че могат да защитават от бързи неутрони. Но когато се поровим в специализираната военна литература, виждаме, че пропилена, полиетилена и стиропора се използват в по-новите модели бронетанкова техника, където самата броня се прави на слоеве, а между отделните слоеве се слага полиетилен. Виждали сме едното и другото. Ето го стиропора. Ето го и полиетилен. Добре ги познаваме и ги ползваме също много отдавна. Така. Нека да видим сега как реагира ионизационната камера на нашото чорапче, източник на алфа лъчи. Включваме ионизационната камера. Задаваме някакво точно деление, да кажем двойка тук по скалата. Приближаваме източника и виждаме как стрелката се отклонява надясно. Ето тук е цифровата скала на цифровия прибор. Махаме източника, стрелката се отклонява в обратна посока. Сега ще видим как един лист хартия може да прекрати този поток от алфа частици. Ето потока е вече прекратен. Махаме хартията. Потокът се възстановява. Така. Нека да измерим с дозиметър и динометър. Мощността на дозата на газовото чорапче. Нулираме. Да видим дали ще се види тук. Да. 0,2 микрозиверт за час. 0,5 микрозиверта за час. 0,8. 1,10 микрозиверта. Да, показанията се спряха на 1,13 микрозиверта за час, което не е никак малко. Така. Нека да видим как торевите съединения, с които са импрегнирани тези чорапчета, се при разпада се отделят алфа частици. Ето схематично тори 230, при разпада се отделя ради 226, при което се излъчват алфа частици. Ради 226 се превръща в газ радон 222. Самия газ радон също излъчва алфа частици. Това трябва да го имаме предвид, когато използваме ето тези нещица, които могат да бъдат и много опасни. Затова е хубаво от време на време да прослушваме местата, където пребиваваме по-дълго през денонощието. Било то вкъщи или на работното място. Така. В заключение ще направим извода, че няма безопасна ионизираща радиация. Всички източници на лъчение водят и до образуване
на опасен газ радон 222, по-тежък от въздуха, стели се ниско по земята, без цвят, вкус и мирис, но радиоактивен. Стари сгради, пукнатини в земната повърхност, някои видови теракотни и мраморни облицовки също излъчват газа радон. Това беше за днес. Благодаря ви за вниманието. Всичко добро. Бъдете живи и здрави!